Здравейте, това е нашето ново епишоу Старблок. Аз съм Теди. Аз съм Зори. Ние двете сме водещи. В нашия първи епизод темата ще бъде обидите в училище, как да се справяме срещу тях и как да пребиваме досадните убийства и хората, които ни обиждат. Да, миналото беше репетиция. Да ви харесва. Сега, както знаете, обидите в училище са един от най-сериозни проблема на учениците. Извете за афирмацията. Един от най-големия проблем на ученика. Как да се справяме? Често ми казват: "О, я се гледай ти каква си дебела, бе, свиньо! Взели се байраш по ръковата си сланина!" Когато ви кажат това, се поберете ги в половината си сланина. Щом те багаш, ще малко не трябва така го казваш. Аз не наричам свищай! На мен не наричам парзе! Не се ми запознаеш. Да, как да карайте? Какво нещо? Също така, друго от любимите обиди е... Но, абе стига си яла, бе! Много ядеш, айде стига, бе! Абе 100 часа не ще ядеш половин закуска. Когато ви кажат това, изяжте го и него. Мама, под апетит! Иди зубрач. Да, когато ви казват зубрач. Всеки значи зубър. Зубър да си, бе! Ще скажат по милиончите, после ще си първят за опетки в бара. Сега трябва някой да пусне милионерче. Или когато кажеш много зубрачка или тъпа? Да, също както казват операторчето ми, много си тъпа. Абе сядай очи и после ми стуши главата. Да, репетицията. А сега ще имаме интервю с едно момиче, което така го виждам. Чао! Здравейте, чао! Яна! Микрофона! Моля, да се знае, името е скрито. Нищо не сте чули. Спокойно, не се виждате. Какво ще кажете? Абе, прекрийте се, не сте се. Така, какво ще кажете за убиите? Че, вярно е, че често сте виждали. Госпожо, извинете, ще ви дадете ли това, от което вие сте шибъркало или пила? Искам я да съм толкова вече. Добре, айде, къпнете, швъртнете нещо и айде. Кака ми пищай! Кака ми Ама ще не го изядете, бе! Ще не го разплюете! Ой, Това няма да се случи, нали? излъчва да знаеш! Няма. Аре, следващия. Така. Това беше сега! Много се добра актриса, нали? Наведи се така, също така, освен обидите в училище, след като им обърнете примерно... Има и хулигани, които бият. Да, другите те ми деца. думите. Но Когато третират някой ги. ви удари по главата, примерно както тя ще ме удари по главата. Не, Добре, нямате както тя ще ме удари. Отивате един от най-досадните, ако сте портаджия, искате да бъдете. Казвате... Ако искате да бъдете портаджия, Правите го! да. Ето така! Не ме докасай! Ето така! Не, изгуби! Ето така! Яла! Нали, знаеш, че се чу... Та-да! Сори, умря! Така... Обаче, ако ви ска... Така... Така... Но излезахме темата. Обидите в училище. Да се върнем към тях. Те наистина са сериозен проблем. И наскоро, както прочетох в Браво съветите, доктор Колински казва: кажете на госпожата, кажете на директорката. Да бе, да кажем на директорката. Казвам на директорката, не знаете ли къде ще ни завре кене в главата? В мъжкия кенев, ако сте момиче. Ако сте момче, в женския кенев. Не трябва. Така че, не го следвайте. Извикайте, ако си имате по-голям брат. Хо-хо! Сам някой ме е обидил. Ваши начин за справяне, моля. Да ги пребия. Добър избор. Вашия, моля. Ще ги пречукам! Щук. Добър избор.
Ваше, моля. Ще да знам, ще ги убедиш. Може да ги пребия, не знам. Те не е тая. Моля, без битки в студиото. Добър избор. Моя ще питате ли какъв е? Да, питате се в момента. Не ме питаме. Моя избор. 25 минути в битка да се караме. Да. Така, да се върнем към същественото. Моя начин за справяне към побойниците. Забрате им главата там, дето слънце не загрее. Грешка, стари, не го правя. Това е твърде побойничество. Ни обижите и вие от наците не близ към тях. Именно, бе, Не ги правете приятели. Скочите побойници, това е факт. И обижте тези хора. Защо към мене го говориш? Го правят, защото искат да ви бъдат приятели, да ви диктуват живота. И такива подобни. И те подобни. Така че... Абе, престани, оператор, така! Яна! Бой на... Извинете, тя не е сериозен оператор. Бой тук, бой! Много съжалявам, но обаче нашия гост се побърка. Имаме добър кооператор.